8.14 и Европа сутрин продължава. Образователните теми се завръщат с пълна сила. В студиото ни вече е Ива Бонева, изпълнителен директор на Центъра за приобщаващо образование. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добре заварили. Повода да ви поканим е едно интересно проучване, което направихте вие, вашият екип на Центъра, и от което излиза, че едва 4% от училищата у нас са насочили вниманието, фокуса си не само върху успеха, който има като цяло училището, учениците, които се учат в съответното училище, но и за начина, по който се чувстват самите деца, ученици, като удовлетвореност, като усещане за това дали ще им е полезно присъствието им точно в това училище. И разбира се, че сега ще искам да навлезем в детайлите, обаче в самото начало да не кажете кога го направихте, какъв способ използвахте, защо решихте да се фокусирате точно в един такъв момент? Много отдавна искаме да го направим. Ние повече от 11 години работим в България с над 200 училища, мисля, и отдавна ни прави впечатление, че има едно голямо несъответствие в образователната ни система, и то е, че всички говорят за, че много хора смятат, че доброто училище се определя от това какъв е успеха на децата в него. И даже вие знаете, че нали, този ужасен четвърти клас, този седми клас, това е ужас. И като че ли целият фокус образователен е насочен към оценките, и то към тези от национално външно оценяване, което в една голяма степен измества целта на образованието, която е децата да излязат от училище едни подготвени, уверени, отговорни граждани, които могат да бъдат щастливи и да допринасят и да правят щастливи себе си и другите. Но като че ли това остава на заден план и започваме да говорим за оценки. Това е ужасно несправедливо по много причини. Едната е, че най-малкото, минимум 20% деца за матурите, националното външно оценяване по български, започват с 20% старт назад. Нали? Те са доста по-назад от другите деца, защото това не е техния майчин език. Освен това, много повече усилия, по-често искат някои тройки, отколкото шестиците. Много по-трудно понякога се работи с децата, които никога не стигат до шестица. А ние казваме, нали, това е добро училище, а там, където не могат да стигнат до високите оценки, не е толкова добро. Това обаче частни проблеми ли са вътре в самите училища, или е въпрос на едно по-глобално отношение към начина, по който възприемаме образованието, и към онова, което се спуска от министерствата? Въпрос на глобално отношение. Въпрос на това как ние като общество, как ние виждаме целите на образованието, защото ние така го и оценяваме. Както каза една от нашите учителки, от нас искат да работим качествено, а ни оценяват количествено. И там, където са високите оценки, ние не можем да се вдигнем никога. И Живко Георгиев, нашия социолог, нарича тези училища стелтове. Те работят с много трудни деца, това са средищни училища, понякога имат над 20 населени места децата. Има деца, които са сами в това село, нали, на тази възраст, те пътуват, за да дойдат там. Нали, за тях училището има съвсем друга роля, социализира, то е всичко. Там учителите имат друга задача, да научат детето да общува с други деца, да си пише домашните, да седи в час, да говори български. Нали, не е шестица целта, обаче те като имат ниски оценки на НВО, това е слабо училище. Ами не непременно. Да, и после защо има такова диференциране между училищата на тази база? В крайна сметка, вие сте изследвали всички училища, в смисъл училищата в цялата страна, нали да, така? Да, това забравих да кажа. Национално представително е проучването. Не сме минали във всяко едно училище, нямахме възможност за това, но по принципите на социологията има си методологията, да, методологията направили е спазена, така че да е представително. Извадили, да. Добре, кажете ни сега обаче, според тези виждани резултати, които се получават, какво трябва да разбираме под добро училище? Защото сега от това, което ни казвате, елитното училище явно не трябва вече да го възприемаме като добро по тези критерии, които излизат от проучването. Не, напротив, би могло. Тъжното е, че не винаги се получава. Доброто училище или успешно го наричаме ние, да не е, нали, добро, успешното, този индекс за успешното училище, който предлагаме, съдържа 50% оценките от национално външно оценяване, защото успехът е важен. Ние не казваме, че не е важен. Просто не е единствения. И 50%
а се състои от 30% усещане на детето за благополучие и 20% усещане на детето за удовлетвореност от училището, което включва училище, учители и съученици. А 30% е неговото усещане за благополучие, което е чувства ли, че допринася, има ли положителни емоции в училище, има ли добри връзки с учениците си, намира ли смисъл в ученето, нали? Всичко това, което е свързано с как детето усеща себе си и защо това е важно. Защото последните години особено тонове изследвания показват, че всъщност благополучието в детска възраст и усещането за такова е директно свързано с успеха като голям. А това обаче откъде идва? От семейната среда, в училището или? Изследвахме в случая, ние изследвахме какво, как децата мислят за училището. Mm-hmm. Тоест тук идва въпрос за това какво училището дава. Интересно е, че за 40% от децата учителите са тези, които в най-голяма степен допринасят за чувството за благополучие. Тяхното отношение. Отношението на учителите е много важно. Това е един от факторите за удовлетвореност и благополучие на децата, да усещат, че учителите са справедливи, нямат любимци и са подкрепящи. Това излиза така. А какво ви кара да мислите, че точно тази формула е оптималната? 50 на 30 на 20, съответно националното външно оценяване, емоциите и средата? Не сме сигурни, но това е една методика, която разработих. Всъщност това беше най-дългия процес. Една година ползвахме доста голям екип от изследователи, както и проучихме много сериозно международната практика и общо взето до сега по-добро. А защо, още малко ме се иска в тази посока, защо най-ниските стойности на това удовлетворение, да го кажем иначе, децата се чувстват най-добре не в елитните училища? Да. Ами в елитните училища получи се, че... Или поне според разбирането, което имаме към момента за елитно училище, т.е. резултата, оценките и така. Да, от само 4% от всички, нали, училища, които изследваме, има добър, висок успех така. И високо благополучие на децата. За голяма част от училищата с висок успех, благополучието беше доста ниско. И това се обяснява, защото ние имахме много интервюта, освен че всъщност... Няколко са факторите. Учениците нямат усещане за общност. А това е едно от нещата, които е важно. Там може би заради това, че нали, така, амбициозни родители, амбициозни деца, повече индивидуализъм. Конкуренция е думата. Добре. Да. Всъщност там единствената мярка за това доколко си ценен за училището е успеха, което моментално, нали, изхвърля... голяма част от децата извън борда, тези, които не са отличници или не ходят на олимпиади. Може би и малко по-строги учители? Не казаха да са... Децата никъде не казаха, че строгия учител е проблем. Те казват несправедливия учител е проблем. Това е много хубаво отношение, пак да го... Да, фаворизиращия учител е проблем. Учителите, които... Те дори казаха, че харесват строги учители, но справедливи и подкрепящи. Те имат проблем с справедливостта на учителите, не с строгостта. И друг много важен фактор е, когато социалните различия не успяват да останат извън границата, извън вратата на училището. Това също децата посочват като много навреждащо. Социални различия от всякакъв характер. Ако те остават в училище и когато йерархията, както казахме, се определя от успеха, тогава децата не се чувстват добре. Също така не се чувстват значими за училището. Това също се посочва в тези така наречените елитни училища. Сега, много са важни изводите от едни такива проучвания, за да, разбира се, си сверим часовник, съвсем образно казано. Има ли препоръки, които се дават? Да, има много, много сериозни препоръки и това е да обърнем внимание на благополучието на децата в училище, защото в крайна сметка, вече много изследвания показаха, че неуспеха им ще ги направи успешни и удовлетворени, допринасящи хора в живота. Тоест не оценките им. Не оценките, защото да. Защото оценката да, не е мерител на успеха. Нали? Тук има малко... Да. Пак стигаме до българския език. Точно така, да. И начинът, по който можем да измерваме с думи нещата, да? Да, благодаря. Точно това е много важно. Ето и аз се подвеждам. Не, това доколко са
имали усещане, че допринасят, че са важни за училището, т.е. нали, училището може да наблегне на това. Другата препоръка е да има извънкласни форми, всякакви, екскурзии, клубове, спортни турнири, за да може всяко дете да почувства, че допринася. Второто е да се наблегне над създаването на общност, нали, да има екипност, да се научат децата да си помагат, да зависят един от друг. Справедливи и подкрепещи учители, без любимци. Никъде Трето. Обаче не казвате нещо за родителите, защото знаем има много амбициозни родители, които на всяка цена държат децата им да са в една среда, която не винаги ще ги направи щастливи. Примерно частни учебни, не казвам, разбира се, нека да има училища, които са с разработени програми, вероятно и вие сте стигнали до този извод, но все пак амбициозни родители, които държат на оценката, на успеха, а не чак толкова на това, което ще има като усещане детето им. Но пък ние, както видяхме в тези 4%, високия успех не пречи на благополучието. Тоест, когато ама 4% пък са много малко. Вижте сега, както видяхме, ама 4% са много малко. За мен по-тревожното е, че има почти 38,4 деца, които се чувстват неблагополучни или са на границата, което е по-тревожно. Но да, и родителите, вие сте прав, ние така сме свикнали, но факт е, че ако в училището има установени традиции да има фокус върху работата с децата, върху изграждането на общност, върху това как учителите се държат, върху вътрешните правила, върху екипната работа и върху оставането на социалните различия извън вратата на училището, това е много важно. Защото кой има частен учител, кой няма частен учител, кой има нови дрехи, кой го возят с шофьор, това зависи от училището. Ако училището успее да наложи такава култура на подкрепа и взаимопомощ и на социална справедливост и справедливост учителска, тогава родителите ще бъдат доволни, защото там оценките ще са високи, но и детето ще се чувства добре. А колкото по-добре се чувства детето, т.е. колкото по-благополучно е, толкова по-висок е успеха. Т.е. това също, тук също има взаимовръзка. Ето сега е съвсем подходящ момент. Днес ще е стартът за много малки, надявам се, усмихнати, щастливи лица. Първи учебен ден за тази активна година, за този сезон. И хубаво е, когато всъщност хората, заинтересовани от благополучието и ангажирани в тази среда, да обръщат повече внимание на такива изследвания. Стига обаче да няма и други, които може да заподозрят едва ли не удар върху така наречените частни училища, защото ние сега говорим и виждаме какъв парадокс се получава. Притеснява ли ви едно такова мислене? Не. Не, защото не знам, аз мисля, че всяко училище иска децата да се чувстват добре в него, учениците му. Дори училищата, които са изцяло, фокусирани върху академичния успех, върху оценките, и те имат интерес децата да се чувстват добре, защото това пък води до по-високи оценки. Добре, много ви благодаря. Много ви благодаря. Наистина, доста интересно нещо сте направили. Ива Бонева, изпълнителен директор на Центъра за приобщаващо образование в Европа. Сутрин ще се видим след новините в 8:30.